Бяхме на път да започнем да се покланяме заедно, да се покланяме на Бог, но нещо необикновено дойде до ушите ни. То дойде от това малко момиченце. Нека чуем. Кажете ни, как се казвате? Яда. На колко години си? Аз съм на 6. Можете ли да ни кажете какво видяхте тук? Виждам ангели. Можете ли да ни кажете, моля, къде ги виждате? Виждам ги, където и да погледна. Когато се преструвах, че използвам комплект от парабани, докато хората привършваха, видях един ангел и той каза: продължавай да го правиш. Получаваш благословията си. Втория път, когато погледнах някъде другаде, аз го видях отново и той каза: продължавайте да го правите. Музиката ви е красива. Все още ли ги виждате наоколо? Да. Последния път аз видях един, който пази баща ми и все още го пази. Божии хора, изправете се и кажете: благодаря ти, Исусе. Ние не сме извънземни или чужденци тук на това място, защото небето е слязло и Божиите ангели са навсякъде в тази сграда. Те са изпратени до вас, лично до вас, за да ви докоснат, да ви излекуват, да ви освободят. Да промениш живота си веднъж завинаги. Божии хора, подгответе сърцето си да приема, защото никога не можете да се върнете към същото след това преживяване. Имам да кажа още нещо да кажа. Когато се преструвах, че съм барабанистка, видях подобно, сякаш чувствах големи крила, които ме пазят. За тези, които не са разбрали, тя каза, че по време на поклонението се преструвала, че свири на барабани. Тогава ангелът дойде и каза: продължавай с това, което правиш, и ще получиш своята благословия. По-късно тя видя ангелите да пазят баща й и каза: той все още пази баща ми. Божии хора, благодарим на Всемогъщия Бог за Неговото присъствие. Благодарим Му, че отвори очите на вярата на това малко момиче, за да ни даде това послание. Вълнувате ли се? Нека продължим да бъдем в отношение на поклонение и молитва, защото големи и огромни чудеса ще се случат сред вас. Алелуя!